Здравейте, хора! Мислих, аз нямам програма за снимане. В момента държа таблета и съжалявам, че се движа така в момента, но вижте, трудно е да държа таблета и да играя Майнкрафт едновременно. Така. Тука, ето там, това, което виждате, там далечината, моето мене. И ако виждате долу, съм на оцеляване. Имам ферма за ендермени. Добре, аз съм гладен и искам да ям. Аляхо! Така, ето го имението. Голямо е, на Survival го построих. Базикам са, на Creative. Не мога, аз не съм чак толкова спечен на Майнкрафт, че да успея да го построя цялото това на Survival. Но да, това кратко видео го правя само за да разберете, че аз наистина играя Майнкрафт и наистина се опитвам да съм добър на нея. Това заболя. Имам си меч. Ая. Тук картини, масички, там има незнайно как пиле дошло. Как това не го ланшотна, бе? Тук съм напускал вилиджери. Но да. Това е! Хора, това ще е за всичко за този клип. Моля ви, кажете как да снимам, ако искате. Чао!